Светилище Дионис. От особено значение е светилището в Каливриси, драма на бог Дионисий от ранноелинистическия период, запазено е доста добре състояние. Светилището се намира в местността Микрит Тумба, малка могила, на 2,5 км от Каливриси и на малко разстояние от пещерата, откъдето извира река Ангитис. Става въпрос за една правоъгълна сграда-комплекс с размери 34 по 16 метра, запазена в добро състояние. Вътрешността е разделена на 3 части А, Б и С и са функционалните звена на светилището. В част А се намира мястото, светилище и датира от края на 4 век и началото на 3 век преди Христа. Жестокото разграбване и опожаряване на светилището в началото на 3 век преди Христа, епохата, когато преминават галатите, оттам след битката Лисимахис, свидетелства и за края на живота му. Култът към Дионис е известен в региона, като се вижда от епифанични и скулптурни предмети, глава с брада Дионис и римски надпис. Също така е намерена в малък размер фантом глинена маска, последици от Дионисевите култове, последователни представления в дните на богоявление Каливриси Бабугера.